Ето на 15 юли 2010 година тръгнахме с корабче в Венеция по канале Гранде. Да представя накратко пътниците. Моника Бошкова, доктор Маждракова, доктор Попов. Аз правя филмче. Ето сега. Цък, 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 цък. Тия тропат отзад, защото... Какво е? Не ме интересува. Той кара. Пречи ме на шофьора. Ето да видите, тук е като на Цариградско шосе в София. Туристи. Ето тук гондолиерите.